Здравейте, дами и господа, зрители в екип. Аз съм мистер Ванко, а това е 8-ми епизод на Sherlock Holmes за Devil's Daughter. Продължаваме с играта, защото искам да я приключа колкото се може по-бързо. Отивам в селата на море на 22, така че трябва да тогава да съм изиграл и да съм я качил. А тогава най-вероятно няма да има видеа. Така че, да. Не е голяма загуба като цяло, но все пак да ви предупредя. Какви си тия... Това някакво като гробище ли? Инфоми, май точно това означава гробище. Нещо такова. Father, Mr. Orson Wilde is here, and I'm going to stay with Miss Alice. What? Did you forget? Orson Wilde, you know, the star of American theatre. And he's visiting and staying with us. You did forget? No, not that. I meant you wanting to stay with Miss Alice. Yes, that's right. Miss Alice suggested it. She told me you couldn't possibly refuse. Why don't you stay with Mrs. Hudson? Oh, but Miss Caitlin has more in common with Miss Alice, and they get along so well. Guess what, Mrs. Hudson? Mr. Wilde is here to study my father's character for his next play. And he won't be disappointed, will he? Father is so pig-headed. I can't believe it! The great Sherlock Holmes standing in front of me! I'm sure that our two brains will... Brains. Я да му покажем кой е Шерлок Холмс, щом пък ще прави някаква пиеса за нас. Как да знам? Как да ги знам тия неща са? Вярно. Напълно вярно при това. Mr. Wilde, your room. Charming. This is such a fascinating city. We need to talk. I'd rather not. You're going to be angry again. Goodbye, Mr. Wilde. Is it 5 o'clock already? I think I might go and ask Mrs. Hudson for some tea. Орсън Уайлд, почти като Оскар Уайлд. Как? Wilde's already making himself at home. Освен да му преровим нещата. Wilde truly has a perfect disguise kit. Do actors really need all this? Предполагам, че да. I use the same brushes for makeup. This must be grease paint. Face powder of an excellent quality. I forgot my hat. Father? I am just checking, You've got something on your face. Is it makeup? it might be. Practicing my disguises, you know me. No, don't touch that! No! Какво прави той, бе? Ah, Mrs. Hudson, with our tea. Not quite. We have a visitor. However, the lady is not so much angry as perplexed. Good day to you, gentlemen. My name is Mary Sutherland.
I have come to you, Mr. Holmes, because I would give everything I have to know what has become of Mr. Hosmer Angel. Why the haste, Miss Sutherland? Mr. Hosmer Angel has disappeared, and my father, Mr. Winterbank, will do nothing. It makes me so angry. Чакайте първо да гледам. Тук има някакви белези по носа. Може ли да е от богато семейство? Откъде да знам, брат? Не си има две различни обувки. Много съм добър в тия портрети. Mr. Windybank is your stepfather, surely, since the name is different? Indeed, I call him father, although he is barely older than myself. And your mother is alive? Oh, yes. Although I wasn't best pleased when she married again, and so soon after father's death, and to a man so much younger than herself. What is your connection with Mr. Hosmer Angel? I met him at the gasfitter's ball. Mr. Winterbank did not wish for me and mother to attend. He never did wish us to go anywhere, but this time I was quite set on it. Fortunately, he left for France upon some business, and so didn't have any say in it. And I met Mr. Angel that night. We met again after that and would take walks together. Чакайте само 2 секунди. Да, всичко изглежда наред с записването. But then father returned, and we could no longer meet. Why was your stepfather against your going anywhere? Well, he didn't like anything of that sort. He used to say that a woman should be happy in her own family circle. Do you have your own income? I do, from an inheritance. It was left to me by my Uncle Ned in Auckland. Then you have all that you could wish for, naturally. Well, I live at home and don't wish to be a burden to my family, so they have the use of the money. Did Mr. Hosmer Angel make no attempt to see you? Well, father was going off again in a week. And Hosmer wrote and said that it would be better for us not to see each other until father had gone. After that, he stopped writing. Were you engaged? Oh yes, Mr. Holmes. Right after the first walk that we took. Where does Mr. Angel live? I don't know exactly. I address all of his letters to the Leadenhall Street Post Office for collection. Is there anything else that you can tell me about Mr. Angel? He is a very shy man. He would rather walk with me in the evening, so as to be discreet. I put a missing persons notice in last Saturday's Chronicle. Here's a copy, and a letter from him. Ha-ha, a love letter. Yes, I see. As I anticipated, this validates my deductions perfectly. What deductions, Mr. Mr. Wilde. Holmes, tell her. Това ще се прави на нас, обаче няма да стане. Чакайте да го погледна. Професионалиста да го погледна. Много е дълго. Аз това вече ни дава да правя някакви дедукции. Като гледам, много работи. Какво да кажа? Ага, ето го писаното е накрая. This is strange. The love letter is typewritten. We had a wonderful time together, didn't we, while your father was in France? I'm waiting for the moment when your stepfather leaves once more. Hosmer Angel decided not to leave his signature. Fairly common ink, nothing special. Good quality paper, quite smooth.
Let's study this letter more closely. There are some letters with typographical defects. Miss Sutherland, do you have any other letters from Mr. Angel? Unfortunately not. But I've brought my father's letter from Paris. Here it is. О, то изглежда по The същия stepfather's начин. letter is also typewritten. То май се правил на това. Quite common paper with a light yellow tint. Fairly common ink, nothing special. Miss Sutherland's stepfather's signature. I hope that you'll be an obedient girl. Take my advice. Stay at home. The stepfather is trying to keep the daughter at home. Let's study this letter more closely. Его. There are some letters with typographical defects. Both letters have typographical defects. They merit further attention. This letter has a defect. One more letter with a defect. К като цяло. One more letter with a defect. It's the same letter with the same defect in both instances. Това е един и същ човек. Им пред... Той е... Another letter match with the same defects. И пише като някакъв любовник и като баща й. Но защо? One more letter with a defect. Защо не я подчертаеш или? Като цяло. Another letter match with the same defects. So, based on the specific defects, we could say that these letters were composed on the same typewriter. Не изглежда добре нещата тук за тая. Да, и аз така мисля. Аре, ще се оформи тук, Yeah, strange behavior for some reason. Ето това е. По някаква странна причина то се среща с нея само когато баща е извън града. Не знам. Така, ако го извернем, какво нещо ще стане ли още? Не, така. Също не. Лошо. И това прави връзка. Супер. Чакайте. Много е рано. Много е рано да разгадаем случая, май. What else can I tell you? I think this case is fairly obvious, don't you? Абе, да не би, трябва да го... Наистина да го...
А, баща й го е наел този. You should try to let Mr. Hosmer Angel vanish from your memory, as he has done from your life. Then you don't think I'll see him again? I fear not. Then what has happened to him? Your stepfather married your mother for her money, and also enjoyed the use of your income. But with your personal advantages, it was clear that you would not remain single for long, even with him keeping you at home. He found a crook by the name of Mr. Hosmer Angel. He was paid to make you fall in love and promise your devotion, whereupon he would disappear. Oh, Mr. Holmes. No, I can't believe it. But we were engaged. Oh, it's horrible to think about. But thank you for all you have done, Mr. Holmes. Holmes, you could have been more diplomatic. Това, нали искаш да станеш като мен? Няма тук директно. И го казваме сега. Това определено не е край на случая. Или поне... Да, сигурно си има още. What is going on? То пак ли нещо... прави някакви експлозии? О, някой ни напада. Mr. Holmes, is everything all right? Oh my god. Go back to your flat and stay there with Kate. А тя откъде ми вика? Някой хвърля нещо през прозореца. It's ticking. Брат, това е някаква бомба, бе. Добре, лошо. It's ticking. И хвърли го пак. Върни го. Не. Няма го. Аз вероятно нямам. Аха. I see wires inside. They could be connected to the cover. И тога. Лъко. Какъв исти експлозивия, брат? Кой замери Шерлок Холмс с бомби? И то някой така A сложно. fancy ticking homemade gift from a secret admirer. I have 2 minutes to defuse it. A source of electricity for the detonation. There are wires attached to the bell and hammer. When the alarm triggers, the bomb will explode. Aha! This solenoid protects the bomb from being easily diffused. If it loses its power supply, it will close contact between the secondary chain wires and the bomb will explode. Какво правим A тогава? package with explosive material. There are wires going in and out. It's useless to predict how they might be tangled up inside. Какво да правя тогава? Да ми хареса как избухва. A fancy ticking homemade Добре. gift from a secret admirer. Как го I have 2 minutes to defuse it. обезвреждаме това? Чуй ги всичките тия глупости, които каза. A package with explosive material. There are wires going in and out. А защо It's имам... useless to predict how they might be tangled. Това защо го има като опция изобщо? Пред. A fancy ticking homemade gift from a secret admirer. I have 2 minutes to defuse it. There are wires attached to the bell and hammer. When the alarm triggers, the bomb will explode. Не схващам. Не схващам. Whew. Добре. Още по-добре. Добре, това се махна сега.
Aha! This solenoid protects the bomb from being easily diffused. If it loses its power supply, it will close contact between the secondary chain wires and the bomb will explode. What? What? Режа си някакви неща. Не, поред това отгоре. Орязах го почти цялото. То последния, може ли? Аре бе, игра. И то повече няма кабели, бе. A source of electricity for the detonation. A package with explosive material. There are wires going in and out. It's useless to predict how they might be tangled up inside. И добре, като ги урязах, какво правим сега? Надявам се да не гръмне. Като изсече времето. Да. What happened? Just a small bomb. Somebody wants to kill me? What for? I don't believe that you were the target. Who then? Не е много ясно. Mr. Holmes, are you all right? I saw the bloke. I tried to catch him, but he escaped. Can you describe the man? He was thin, about 5'5", with black hair and a hair lip. Wiggins, tell us everything you saw. The fellow was watching your place, so I thought maybe he's a client. But then he took something out of his jacket and threw it, smashing your window. I shouted at him and he took off. I grabbed him by the sleeve, but he wriggled out of his jacket and left it. I'm sorry I didn't catch him, Mr. Holmes. You did very well, Wiggins. Той се Now, let's take a look at that jacket. най-големия в тази игра. Here it is. Good job, Wiggins. Here's a penny. Oh, thanks, Mr. Holmes. Това да не е този, който сега го разкрихме. Този Хомър Енджел. Или там каквото му беше името. Ма защо му да ме напада? JT are the owner's initials. Let's see what's inside. There could be a hidden message that's been written with some lemon juice. No, don't touch anything else. There are ink stains on this piece of paper. I could read the text with the help of my analysis table if Wilde hadn't already destroyed it. Чакай, тук да ръкте. What the fuck? Поема. A poem. But what does it mean? This isn't a poem. It's a song called Rally Mohawks. That great moment when America rebelled against England's dominance. Then rally, boys, and hasten on to meet our chiefs at the Green Dragon. And I bet they hoisted a tankard of ale and invented a new nation. Along with deciding if this was the week they got to dump some tea into yon harbor. Why ever did he keep such a song in his pocket? Каче. Имаме дедукции и забравяне, явно. Явно не е цицано. On purpose. Няма да обвиняваме този. Че нарочно бил унищожил масата и други глупости. Who tried to kill me, Mr. Holmes? Какво правим сега, Тоби? Good job, Toby. Thanks to Wilde, my analysis table has been completely destroyed. Нищо няма, като гледам. Thanks to Wilde. Какво правим сега? Аха, архивите. Къде е тая песен? В енциклопедия едва ли? What?
dragon. Here it is. Дали четеше нещо въпрос за зелен дракон. Някакво място, на което се събирали, а? Добре. Аха, той има такова заведение тук в Лондон. That's all I can do for now. Let's try and get a few hours of sleep. How can you sleep when there is someone trying to kill me? How selfish. Той печаган... Все още вярва, че той е целта. Добре. Няма да му разваляме кефа. Нека да си мисли. Аз го чакам 10 минути и то ми е дал кантина вече. Затискам, добре, next morning. Не. Какво се провличам? Да, ще си сложа някакъв костюм като цяло. Ай така. Братичката от миналия епизод, що ми няма. He's so funny. Пак ли Сугин си го върже? Did you sleep well, Kate? Very well, thank you, Father. Is that Wild? Whatever is he doing now? He's transforming you into a legend. Oh, silly man. Kate, what's the matter? Well, I just came by to tell you that I'm going to the zoo with Alice. We'll be having lunch in town. The zoo? What on earth for? Perhaps because it is my birthday today? Няма смисъл да лъжим. I'm so sorry, Kate. With Wild's visit, Look, here's some spending money. Go and treat yourself to a thing. All right. I'll go then. Kate. You never do anything right. All right. Come here. I've had enough of you not caring about me. I do care. I've just had a difficult night. Yes, Alice told me about the bomb, but you wouldn't. Kate, I only want to protect you. You don't understand anything. I wish Alice would adopt me. Don't be ridiculous. I don't know why my parents entrusted me to you. Did they really know you? Kate, come back. А тя знае, че все пак той ни е истинския баща. Damn it. Such a waste. This Alice, I have an odd sense about her. It's as if she's playing with Kate's feelings. This would be a good opportunity to investigate Alice's flat while they're absent. And anyway, it'd be better to visit the Green Dragon Tavern during the evening. Къде е тази дума? Чакайте само да се ориентирам малко. Ако влезнем вътре, левелата. Да, така си мислех и аз. Защото всъщност тази сграда не знам къде е. То вход не знам къде е. Окей. Как така север, бе? До сега не съм могъл да използвам север. Добре, това е така. А как да взема още едно? Аха. Другата трябва да е според мен тая. Виж ли? Само пък сега кое не мърда я? Не мога свана кое е. Къде е проблема? В е това, нали?
Найс. Мами, много мрачен този апартамент и това, защото съм навънка. What? Чакай сега, как? Така, чакайте сега. Тука... Това не е правилно. Не го сващам изобщо. Моя скъпа Алис, ако четеш това писмо, означава, че вече не съм на този свят и болестта ме е победила. Моля те, опитай се да не си тъжна. Живях си добре. Единственото съжаление, че сега си сама. Ще бъдеш изпратен да живееш с непознато семейство. Това е Лели. What? Нищо не съм. Alice's childhood was spent with her aunt, until the aunt's death. Да. Добре. Анна. Ага, 21 години. Alice was unhappy with all of her adopted families. Това е за мен, нали? Събужда се рано, въпреки че лампата в стаята му все още свети в ранните часове, че примерно стои до късно, но всъщност той спи. Дава работа на тези момчета от улицата, Уигинс, нали, такива бедни момчета. Приятелят му доктор Уотсън е винаги наблизко. Лестрат го уважава, тая. Кейт е толкова сладка, честна и наивна, но Холмс не е прекарал много време с нея. She's spying on me. Направо да, Холмс. Това нещо не сме го разгледали. A photograph cylinder. Само че не е познала. It looks as though Alice has not slept here for a long time. Да, фърля е ковари, някакви гърлици и нищо друго. Alice prepared a gift for Kate. Дали го отворим? She remembered her birthday. Well, women are good at that sort of thing. Ай се та, един рожден ден, какво толкова? Преди двата факта. Какво да го ротейтва, брат? То е едно и също. Ротейтва го и... Абе, по-добре да не го пиме директно, кой знае какво е. It has no smell. Лошо.
has a bitter taste. No smell, bitter taste. It's a tincture of barbiturate, a soothing drug to aid sleep. It appears that Alice sleeps in this armchair, as uncomfortable as that must be. Има някакви проблеми с спането. Alice has recently used this. Значи има писмо, нали, което да видим. Гледах първо. Наоколо. А тя доставя някакви... шие някакви дрехи за някой. Тя има огромен апартамент, гледайте долу. Цяла къща е, брат. What the fuck? Нищо друго тук набързо да погледнем само да... Не мисля снимките, нещо... Махаме се. Почнем първо тук вляво. Sarah de Bouvier is Alice's mother. Добре. Strange taste in literature. Тая е... Her Сатанизъм. full name is Alice Floella Hamilton. Бая на неща, научихме обаче. Това е че... Alice used her mother's name to lease the flat. Kate probably sleeps here. Тук ние нещо не моля да изровим. Що и работи тук, работи. Що е запален огън, след като е... Това огледало не изглежда ли малко подозрително? Първо, кои си би сложи такова огромно огледало в къщата? Това означава всеки път като ходиш тук да си виждаш отражението там. През нощта. Ме ще ми изкара къла 150 пъти това. Дори я знам, че е огледало. This lock is quite new. Тя какво е служило тук? Опа, да, ние бяхме намерили ключ. Тъй, че кофти. Oh my god. Fuck. Това е супер крипи. С някакво My word, момиче look at this setup. Alice practices spiritualism. с някакви снимки. Abraham Lincoln. Ебрахам Линкъл, защо ти е Ебрахам Линкъл на стената, брат? И музиката е супер напрегната. Charles Darwin. Да, English Запад Дарвин. naturalist and geologist. Стига естествено напрежение, че... Фак, много мразя такива неща, брат. Много. Уилям Хамилтън. William Hamilton. But I know him. He was a bandit who I arrested 20 years ago. Тя също е Distant Хамилтън. ancestor Horace Verne. Какво прави това, бе? Не. Да, говорила с Закара. Този, който бяха убили в клуба. С онова копия от статуята. Alice knows about Zacharias Greystoke, the victim from the bowling club. I solved that crime. О, брат! Побихме тръпките около тая. И оставяме с дъщеря си до нея. 27 човека, включително 4 деца. Масово самоубийство. Само тая са спасили, Алис Хамилтън.
Тя не че участва. Брат. Това го намерихме, верно. Джумскер тук. Само да няма някакъв джумскер сега до нас да изкочи верно това Уилям. Както казах, да, това е баща. Alice is talking with her father, William Hamilton. Това ми е най безпокояващо. Този пичага Уилям Хамилтън е всъщност на началото на играта. The wheelchair is the same as the one in the photograph above. И това е точно до улицата, брат. Ай, стига, бе. Каква е тая, бе? Какъв е то сатанизъм тук, бе? Охо, тая ще нещо, което да гледам. Louis Napoleon Bonaparte. Да, верно. I finished here, time to go. Си говори с Наполеон. И да го пита защо се е провалил с инвазията в Русия. Примерно. Представете ли си Франция да бяха завладяли цялата Русия? Ще да бъде интересно. Моля се тръгна от тук. Нека се чувствам по-безопасно. Всичко остави отворено. Тя изобщо няма забележи. Не, тя магически вратата се затвори. А къде е Уотсън в този случай? Изобщо тя от началото на случая го няма. Oh my, I see you and Kate are best friends all... Добре, какво правим сега? Архиви. Значи тази физиономия ми е много позната. Ето тук ще влезем в полза този бандитски костюм, който имаме. Опитва се да бяга от затвора. Ма ние сме го затворили, бе. Ние сме го затворили, бе. Ето. Лестрад като главна роля в случая е бил Шерлок Холмс. Ние сме го затворили. Вкарали сме го в затвора, той е бил убит в затвора и след това тази Кейт вече почва да я пращат при Леля и Кейт така с Алис почва да я пращат при Леля си, при други, после Леля и умира, после почва да я пращат при други семейства. Ние сме виновни за тежкото и детство, My archive. I can always consult with it if needed. Oh my, I see you... Добре, точно не направим някакво заключение за това нещо, или не му пука. Какво? Дида, освен да видя какво прави Лестрад, да го питам за това Хамилтън. И сега се оказа, че Уилям Хамилтън също е баща на Кейт. Това е много възможно между другото, защото нали, Уотсън каза на... Чак, тук най-голямата теория на конспирацията. Нали Уотсън каза, че ние сме убили баща й. Че ние сме му причинили нещо лошо. Че сме убили баща й. Ние буквално сме виновни за смъртта на този Уилям.
защото ние сме го вкарали в затвора и той там умрял. Освен това, Алис е толкова близка с Кейт, което означава, че може да са сестри. Примерно. What the fuck, man. Тук стана много интересно, но 46 минути и мисля да го оставя тук епизода. Ще видим какво ще стане в следващия епизод. За сега, чао!